Здравейте, аз съм Александър Бойчев, а това е Digitox, подкастът, който търси отговорите за дигиталната трансформация. Сигурно сте чували, че всички много обичат в технологичния сектор да говорят за данни, че данните са важни, че данните са от първостепенно значение. Напоследък започна да се говори за езера от данни. Данните са нещо, което е необходимо да бъде подложено на дигитална трансформация, защото данните действително са особено важен компонент в взимането на решение. Какво имам предвид? Ако не знаете какво се е, случ... какво се е случило, кой е отговорен, кога а, е извършил действията и къде е записал резултата, то трудно може да вземете решение дали нещо, което правите е вярно, грешно и изобщо има ли някакъв смисъл от него. Въжността на данните в дигиталната епоха, в епохата на дигиталната трансформация, нараства експоненциално, защото всички трябва да знаем едновременно, за изходната информация на процесите и бизнеса, който, който правим. За да научим повече за подхода с Data First а, а, оценка на, на данните, наш гост днес е Тодор Тодоров, а, менеджер корпоративни клиенти в HPE Operated by Selectium в София. Добре дошли, господин Тодоров. Здравейте. Когато говорим за данни, хората си представят. А, не, аз също не знам какво ще хората, когато говорим за данни. Да. Какво всъщност имате предвид, когато, когато казвате, че е, трябва да има data first подход при определенето на данни? Ами основният проблем, не проблема предизвикателство е как се достъпват тези данни. Защото в днешно време всеки нали, анализатор твърди как данните ще станат основния капитал на една организация. И съответно, резонен въпрос от е, това все едно да имате много пари в една банка, дали можете да си ги стеглите от всяка една точка. И съответно, ако можете да го правите, толкова по сте може да разполагате с а, тези пари. По същия начин са и данните. А, това се очертава като предизвикателство, защото в последните години а, много от големите компании бяха тръгнали в един централизиран подход, където иска да съберат цялата информация на едно място, която обикновено е в а, дадена локация, която. И го правиха основно гледна точка на сигурност от гледна точка на това всички данни да са достъпни по всяко едно време. Проблема обаче, който започна да се появява, че мащаба на данните започна да расте с огур, а, огромни темпове. Съответно започнаха започна, започна да се получават така наречените силзи. Т.е. вие имате много данни, които обаче са на една локация. А, съответно, когато започнаха да растат тези данни, а, отдалечените локации започнаха да генерират повече такива генерирайки повече такива разходи за преместване на тези данни в една централна локация, започна да става много скъпо. Разходи като интернет, като ретричество, като сторич. Да, точно така, като да. сторич, като ресурс. Съответно, да. а, подходът, който HP а, започна да имплементира наречен Data First, това е всъщност начина да достъпвате данните от, от всяка една точка по лесен начин, без да се налагате да бъдат местени. Всъщност за последните 15-20 години това, което наблюдаваме е, че We'll be right <laughs> back. Данните, дейта, се превърна в нещо като вероизо за всяка част от операцията на компания. Тоест, хор, компаниите започнаха да измерват Точно много така. повече неща, което също с доведе до събирането на много повече резултати от тези измервания. Точно така. Тоест, не е просто а, да имаме един бюджет, който да е важно всички да има достъп до него, но всяко нещо може да бъде измерено, складирано, което създава предизвикателства. Точно така. И съответно, а, възможността да, да можете да генерирате крайен резултат от тези данни в точката, в която те се събират, започна да става се по-ключово. И поради тази причина HP работи в посока и всъщност вече им постигнати резултати, как тази информация да, може да бъде достъпна от всяка една точка, съответно да бъдат а, използвани предимствата от обработката на тази информация. И до голяма степен има роля изкуствения интелект, а, съответно анализа на, на тези данни. Естествено, в даден момент от време а, там. Корпорацията, клиента може да си премести тези данни от, отново на централната локация, но идеята тук е, че не е нужно те да бъдат преместени и след това да бъдат използвани като, а, като ресурс. Тоест, ако ви разбирам правилно, а, тук не става Въпрос вече за складиране на данни, т.е. за създаване на тези силози, защото силоза, в крайна сметка, е форма на склад. А, всъщност, става въпрос за това, че данните могат да бъдат достъпни във всяко звено, но благодарение на всъщност, все по-добрата инфраструктура, която uh -huh. по обективни причини се случва в, в свободния свят за достъп до интернет а данните могат да седат на място, т.е. нивата на достъп обаче също се улесняват и започват да се, да се оптимизират, да стават по-гъвкави. Т.е. ако счетоводството в Чехия трябва да репортва към централния офис в Франция няма нужда да даните от Чехия, .е. т.е. от Чехия да, да съхраняват всичко в френски сервер. А, те си го съхраняват да. в Прага, точно. а пък достъпа всъщност вече започва да се организира гъвкаво, спрямо на нива на компетенция, спрямо на нива на необходимост и спрямо на нива на концентрация. Точно така, ако се замислите, всъщност, ако трябва да ги преместите, задания от една локация на друга да бъдат обработени, да генерират някакъв резултат, след това обратно върнати, нали говорим за грубо около три пъти повече време, да не говорим за разходите за пренос на тази информация. Да, и всъщност също така, и това е три пъти разход за специалисти, които тази дайна ги алгоритмуват а, спрямо поставената задача за съхранение. Точно така, и сега си че да. тази информация трябва да бъде използвана в реално време. А хора няма! То хора има, но когато си иска време, то си иска време. Съответно, да. а, там се е фокусира HP да може наистина тази информация, не като а, съхранена в рамките на терабайт и така нататък, но резултата, който можете да получите от тези данни всъщност да бъде генерирана веднага и съответно да се използва за задачите, за които е предназначена информацията. В края на февруари, на 27 февруари, HP и Digitalk в наше, наше качество, mm -hmm. като медиен партньор, организирате конференция Intelligent 2024, каква, каква, която е отворена за публиката, може да се регистрирате, mm -hmm. в София Event Center ще бъде събитието. Каква е целта на това събитие? Какво искате да разкажете на българската публика? Ами, а, нещата се развиват с доста големи темпове. В, в, в технологиите, в това, което говорихме допреди малко за данните, използването на изкуство, интелект. HP има много натрупа, ноу в, в тази посока. Вече искаме а, всичко това да го споделим с а, една по-широка аудитория. Съответно, тя ще бъде миксирана, каним всички а, клиенти съответно някой с директни покани, ако някой сега разбира, съответно а, дошел. добре дошъл, добре дошъл разбира да. се. Нашата цел е до максимално голяма аудитория да стигне а информацията за технологиите и начина по който правим нещата. Ще сложа линк към събитието в бележките на шоуто, така че да можете да, да, да последвате, да се, да се регистрират регистрирате, ако а, ви е интересно това събитие. Съответно информацията ще бъде поднесена от експерти в тази област, съответно те имат и доста практически опит, защото ние, каквото и да си говорим и тук на хай лево, съответно, реално е това като резултат, какво си постига. А, вие имате вода, аз нямам, т.е. не мога да отпия, но да. сега е момента, в който тъй като това е според мен е, а, повод винаги да отпия да, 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 човек и да каже на здраве, ще кажа думата с обозначението изкуствен интелект. <laughs> какво е влиянието на изкуствения интелект при управлението на данни? Вие го споменахте по-малко, но какво така, точно да. имате преди? Как AI помага всъщност от тези процеси да бъдат по-ефективни? Първите стъпки, които забелязваме и които вече носят някакъв резултат е в по-големи компании, където обикновено нали, това са големи, сложни, тробни структури изтакани от процеси. Тези процеси всички знаем, че колкото и да бъдат а, дефинирани, те никога не са съвършенни. Ай, е, винаги си има специфика. Сега Леля Ганча така обича да работи и точно това е така, важно човеш, за нея. Човешкият фактор винаги е там. Да. Всъщност това, което забелязваме, е, че точно такъв тип големи компании Телекоми, банки, фармацевтични компании. Нали, това са някои от а, първите, които тръгват в тази посока и имат интерес да го развиват. И е, че всъщност изкуственият интелект помага да се оптимизират тези процеси и да се дава някакъв резултат, който служи за, като база за някаква оценка на някакъв топ-менеджмент, да става по-бързо и по-точно, като елиминира човешкия фактор. Така наречения репортинг. Точно така. Но всъщност процесът не е автоматичен, а по-скоро по автоматизиран. Тоест, .е. пак има човешки фактор. Някой, който а, дава входната информация. Но благодарение на това, че изкуственият интелект, особено в последното си поколение, с а, генеративни методи и така нататък, дава възможност да се генерира някакъв реален резултат, който служи и е ценен като информация за някой, който взима решение. Да, генеративен също означава и самообучаващ. се, Тоест, на базата на данните въпросите могат да стават с по-бързи да, отговори. Точно така. То това да. е просто един от вариантите на изкуственият интелект. А, аз а, нали, лично за себе си малко а, така. Хората ще бъдат объркани, защото напоследък слушам за сравнение между традиционен AI и генеративен AI. А, всъщност това не е много удачното, няма традиционен AI, просто има изкуствени <laughs> и има методи с които може да се използва. Изкуствени интелект с народна музика и техно AI. Точно така. <laughs> но всъщност да, всичко Споръсто е въпрос са... на алгоритми, които да. просто с различна скорост могат да и различна степен на, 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 на спецификация могат да, да обработват данните и да, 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 да правят да докладите репортите. Точно правят. така, едно от полета в които HP всъщност се оказва доста а, добър, като а, на такъв тип решение, така наречения fine tuning на, на, модели, защото много хора си мислят, че създаването и тренирането на моделите е достатъчно за да се имплементира AI, но всъщност, в зависимост от приложението, то трябва да бъде доработено, с леки детайли, за да вади някакъв качествен резултат. Да, в крайна сметка е large language моделите. Те точно са така. езикови модели. Това означава, това е същото като да знаеш английски mm -hmm. и чрез че, че, че познанието на английски да можеш да се разбереш с твоите колеги от а, Чехословакия в фабриката yeah, в, в, а, за производство на фитинги и лагери. Okay. Всъщност е един общ език, в Франка за владещите латински, да, да. може да, да, да зададете <сък> въпрос към системата. Т. На практика, на края на деня задачата е същата. Това няма да реши проблема, да. но на базата на тези инструменти всъщност проблема може по-бързо да бъде разрешен. Точно така и да. съответно се елиминират и грешките, на които обикновено се допускат от човешкия фактор. Да. Тоест... Кои е индустрии, е малко, по, да по, по ваша оценка, ще бъдат най-бързо засегнати от навлизането на такъв тип а, инструменти? А, надявам се, засегнати в добрия смисъл. Да, да, дума. засегнати <laughs> като такъв, че ще бъдат. Ще, има пряк ефект върху работата им, който аз съм оптимист по природа и смятам, че това сигурно да. сигурност носи по-добри приходи и без, и без инфлация. Първите, които забелязваме, че така тръгват в тази посока са финансовите институции. Mm -hmm. Не говорим само банки, говорим за хеджове, брокери, схвателевки и така нататък. Те са едни от най-големите другите, които виждаме, че вече а, нали, от а, работата с HP са производителите на лекарства, които mm -hmm. доста така бързо и а, адаптивно а, използват а, изкуствения интелект, и това им носи а, добри резултати. Има само слухове, че при разработката на вакцините по времето на COVID са използвани такива модели вече, въпреки че те тогава са били по-скоро нещо като прототипи. Но определено това е допренесло за по-бързо създаване и откриване на лекарства. Сега по празниците също четох е новина за нов антибиотик, който е, който е открит yeah. с помощта на ЛНМ, т.е. самите изпитания. Yeah което пак е в форма на промпване, всъщност самите изпитания да, за, за, за ефекта на антибиотика станали по-бързи по-ефективни, вместо няколко години е отнело няколко десетки дни. И това да. всъщност е един добър пример за това, което казах по-рано, нали? Те са имали създаден модел, използвайки... А... LLM, ще ги нарека, все се, се опитвам да ги превеждам на български, но не мисля много Големи право. езикови модели, Големите езикови гем. модели, също те, те са им спестили времето, може би този път ще бъде готов след 2-3 след години, но ето че са успели примерно, в рамките на година да как, довършат. Каква е, каква е ситуацията в България, тъй като това вече е тема, която е на повече от една година, Тоест, какъв, какво е вашето впечатление за готовността на българския бизнес, на българските компании да, да използват в работа с такива гем? Ами, Поред мен и от това, което наблюдавам, а, интересуват се, но далеч ни е основен приоритет, така бих казал. По-скоро сега, ако мога да спозволя, ще дам един пример. Преди години с мой колега работим в една компания, той е румънец, аз съм българин. сидим на една конференция, в която се разисква финансова криза, проблемите, каквито имат и той седи спокоен отзад и казва. А, нали, не задълбавя много в това, което казва, защото момчетата отпред, които са от Германия, от Франция, от Холандия, нали, те имат проблем. Ние нямаме проблем. Те трябва да измислят решението на проблема. Ние просто ще го вземем от тях. И типично по-български забелязвам, че може би такава е и тенденция в момента има някои, които а, работят в тази посока, но по-скоро нали, мащаба на бизнеса и това, което правиме тук, те имат нужда да, да се сътрудничат с. Някои по-големи организации и затова забелязвам, че някои от тях, макар и напреднали а, в тази посока, по-скоро очаква да видят някакъв добър модел, където се реализира в чужбина, където естествено там, примерно говорим с Съединените щати, те имат много повече ресурс, работили са много по-дълго в тази посока и съответно по-скоро нашия бизнес ще изчака да види някакъв добър модел, който съответно се имплементира и тук. Аз имам друг прочит от тази ситуация. И то е свързано с темата на предстоящата конференция. А именно, ага. че българските бизнеси. Ага са доста консервативни в а, това как всъщност са силозирали данните си. В смисъл, че според мен това е главната пречка. Разбирането за данните, които се генерират от операциите и как те биват складирани и как те биват анализирани, е всъщност фундаментална пречка да може да бъдат, да бъдат наложени всъщност такова следващо поколение инструменти. Тоест, ако ти по принцип работиш по-консервативно в управлението на процесите и данните, които се генерират, не ти пречи, например, че те са силозирани тоест ти .е. ако нямаш тази тревога не ти се поражда необходимостта да се тревожиш всъщност как да има да бъдеш по-ефективен, защото за това е нужно в крайна сметка да се, да се проповядва и да се евангелизира това, че данните трябва да бъдат широко достъпни и да бъдат лесно измерими, което е да. може би есенцията на вашия Data First подход, защото ако данните са лесно измерими то повече звена от компанията дори по естествен път без външен стимул под форма на пръчка или Яга, нали, според сценария живота е различен. Да. Както беше онзи вид с какво ще правим, мляко или а, нали? <същит> <същит> в фабриката, <същит> в която повишила радикално <същит> производствения си е. капацитет. Тъ, независимо от това, данните трябва да са, да са ясни. Е. от всяко звено на една компания да може <същит> да е да, да, напълно прозрачно наясно какви са предизвикателствата. Тоест, ако хората в ежедневните си операции разбират какво е предизвикателството, те са стимулирани а, повече което е всъщност един голям фундаментален стратегически въпрос към нашата економика, всъщност да. защо компаниите така се туткат, по принцип. Това е. Няма отговор, не очаквам да, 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 да вие да може да ми, да, да ми кажете. Да. Да, аз просто риторично питам, защото според мен е, това е пречката за да навлизането. Ами, може да се размишлява по този въпрос, да, това е, е едно от препятствията, защото, може би, начинът по който мислят, значи те са фокусирани върху това, а как се съхраняват данните и, и, и не гледат на данните като някакъв ресурс, който могат да го използват, а просто са фокусирани на това да ги складираме някъде. Да. А, съответно, ако има някакъв проблем да има достъп до пневно резервен център и а, в някакъв момент трябва да помислят, като са ги съхранили толкова много данни, какво да правим от тук нататък. Това малко ми напомня на, на, на подхода. Не ме интересува, че тази година от, отвоихме производството на мотокари. Важно ми е да имам складове, а не къде ще ги продам. Да, нещо, нещо в тази посока. И тогава всъщност на пазара, когато се появи някой, който мисли извън картинката и каже, а защо всъщност този пазар за мотокари не го, го зареди нали, с а, продукти от други държави? И ти тогава да. да кажеш, ама защо моят пазар изчезна? Еми, имаш склад обаче, защо този склад не го реализираш? Нали? Тоест, и всъщност започва да става ясно тогава, че ти знаеш, че имаш склада, ама дали всичките. А имаме такъв пример, може би от държавата администрация с да. тези бетери, които са складирани в складовете на МВР от 30 години. Всички разбрахме, че има 100 бетера. А, просто някакси помежду другото, стана ясно, че те са. Наистина, на БТР на книга, но половината нямат куполи, другите нямат гуми, някои били верижни, веригите им били изгнили от ръжда. Е, може би бил да. склад с резервни части или военно. Не, запас. по, по книга се води, че има склад с бетера БТР, нали? Сега ще ги предоставяме на Украина. Да. Те не стават за болни действия, защото не са в движение. От тях има три за движение. Не, не, има склад. Значи ние сме складирали и то с данните да. същото. Тоест, ако, е, да. ако, просто третираш данните като, като стока на силоза, това не носи ти, ти носи бизнес предимство. Очаквам между другото, че а, както споменах и в глобален мащаб, първите, които ще тръгнат в България в тази посока, най-вероятно са а, финансовия Баки, сектор, да. и вторите, които ще ги последват, са а, телекомите, защото при тях има много смисъл. Там, примерно, да. с покрепе с мрежа и така нататък, те а, там има смисъл да се обработват данните локално и съответно да бъдат местени в а, последствие. HP има един друг инструмент в, в, в това уравнение, с което нещата могат да станат по-сладки да. и то е суперкомпютрите. Точно така. А, може ли да поговорим по-детално по, по, по каква е добавената стоеност на използването на суперкомпютъра в това уравнение? Ами всъщност uh, Data First uh, подхода, за който говориме, дава възможност на, на повече компании да да внедрят AI в бизнеса без да използват суперкомпютри. Тоест това, което е било необходимо при 2-3 години за използване върху суперкомпютър, в момента да бъде достъпно за потребители, които нямат ресурси на, на суперкомпютри и са по-фокусирани в а, някакъв бизнес. Съответно, това, което HP направи е на базата на технологията, която е използвана в суперкомпютрите, да предоставя а, готови решения, които могат да се използват по два начина клиента може да го придобие или да го използва като услуга. А, интересното на този тип решение че то първо не е с такива мащаби като на суперкомпютър. Да, има изчислителен е ресурс, но... Защото суперкомпютър, изнято ще ви прекъсва, да. то е сериозен капитал в разход. Точно, Трябва да придобиеш голямо Точно Така. Да. Точно така <laughs> и винаги има ситуацията, че ти не винаги може да натвариш суперкомпютъра на, на 100%. Тоест .е. има задачи, които не изискват толкова изчислителна мощ, има такива, които а, съответно изискват. Та идеята на по-малкият такъв интегриран подход е, че той включва в себе си целия софтуерен стак, необходим да си а, оптимизирате моделите, съответно да ги обучавате и там идеята е, че вие по-скоро използвате нещо готово и им правите файн тюнинг, докато суперкомпютър е по-скоро място, където вие ще генерирате нови модели, базирани на големи езикови, езикови модели, които между другото изискват много повече ресурс от това, което някои хора наричат традиционен нея. Е. Да. А, да използвайки този подход, а, нали, има много компании, с които се сътрудничим, и то основните производители на GPU а, съответно, стака, който те предлагат нали, за ваша информация, е разработен и трениран върху платформата на HP. А, защото тя е една от идеите, които има е да бъде отворена и съответно давайки ресурса на тези компании, те разработват техните а, неща, които пък после идват като добавена стоеност върху нашия СТАК. И в даден момент всеки един потребител може да използва, вече да използва готови библиотеки от доста неща, които са реализирани в практика. Но крайната цел на компании като HP, вие всъщност сте нещо като парк за задачи към суперкомпютъра. <laughs> Тоест, поделено използване на ресурса, за да може той да бъде натоварен на 100%. Точно така. Да, точно така. Че... Точно така. Първо, за да се постигне <laughs> ефективност, второ, за да имаме повече ценна информация, с която да оптимизираме моделите да. И, и накрая това да бъде като а, така добра добавена стоеност към крайния потребител, който ще използва тези неща в бизнеса. Аз мога да, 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 да направя такъв коментар към този въпрос, защото а, според мен управлението на на данните, т.е. този Data first подход, за който говорите, би било основание хората да разберат нуждата от това нещо, Точно защото да, да. когато си управляваш данните и знаеш твоите проекти какви ресурси използват и си напълно ясно uh -huh. на базата на, на историчност на данните, тогава търсиш такъв тип поделяни решения, защото нали, някои задачи може би биха оправдали инвестицията в а... Uh, в хардуера да си да се купи суперкомпютър, дали, суперкомпютър но в други случаи просто трябва да споделяното решение, защото просто е по-ефикасно от, от към разходи, в смисъл парите не разпределяме. Така е, така едно от нещата, които да. предлагаме е така наречения assessment, т.е. за да стигнем до този момент как и защо да се имплементира AI, това, което можем да показваме и да, да демонстрираме на клиенти е как да си, първо да си достъпват данните от всяка една точка, което е в основата. А и съответно тези данни след това да бъдат използвани за някакви модели, които съответно да бъдат приложени в бизнеса на конкретни клиенти. 2024 година каква стратегическа цел преследва HPE by Selectium София? Е една от основните цели, която имаме е всичко, което HPE като компания разполага ни да... А, да го предоставим на хората, те да имат повече информация, защото нали, изкуственият интелект е една огромна тема, която а, сега някои хора използват чат GPT по този начин си обучават моделите, но а, винаги съм казал, че накрая да не стане, така да си обучиш изкуствен интелект, където едното и ще липсва. Uh, и най вероятно това да е интелекта, <сък> uh, така че ние искаме да, да поднесем цялата информация, да се опитаме uh, колкото се може повече в публичния сектор да станем като достояние с информация, да отворени сме за консултации, и искаме всичко това да го дадеме на, на българския бизнес, съответно и публични институции, за да могат те да тръгнат една крачка по-напред и съответно да се развият тези неща. Господин благодаря ви за, за тази информация. Ако искате да научите повече за данните, управлението на данните, изваждането на данните от мухоляселия склад, използването на изкуствения интернет върху тези данни и как те да добавят повече стоено за вашия бизнес, заповядайте на uh, Intelligent 2024 на 27 февруари в София Event Center, събитие организирано от HPE by Selectium Sofia и Digitalk. Аз бях Сашо Бойчев. Благодаря ви, че отново бяхте с нас. Харесате това видео. Запишете се за канала, споделете го с приятели и до следващия път.